Здравейте, приятели! Здравей, Мими! Здравейте. Задава се едно уникално събитие, което се нарича ретрит трансформация. Ретрит е дума, която в България вече има доста гражданственост. Търсихме друга дума, още повече знаейки, че това ще бъде нещо много по-различно. Но тъй като ние открихме, решихме, че така ще бъде ретрит трансформация. Заедно с Мария и аз, Теодора, ви каним на едно тридневно трансформиращо преживяване, за което знаем, че до сега такова не е имало. И след малко ще разберете защо имаме основания да кажем това нещо. Вече избрахме, резервирахме мястото. То е създадено специално за такива събития. Нарича се Forest Diva и ще бъде на наше разположение от 10 до 12 май. Кои сме ние? Искам да ви представя Мария Танева. Тя живее в Канада. Заминавайки от тук, беше човек, който обича спорта и здравословния начин на живот. В Канада се превърна в треньор по всички известни спортове, които съществуват. С времето надгради с изключително качествено обучение за храненето и как да поддържаме себе си в най-добра форма, а през последните години премина към обучения с най-известните, бих казала, духовни водачи в Северна Америка, като се започне от Джо Диспенса и други, които за мен някои от тях дори в началото бяха непознати. Така че мисля, че при Мария се получи едно пълно затваряне на цикъла от физическото, здравето до цялостното духовно развитие. Аз пък съм човек, който така се случиха нещата, че моята кариера е свързана с личностно развитие, провеждане на трансформиращи личностни обучения, помощ на хората да намират целите си, да се развиват по пътя на своите мечти и в същото време да намират финансова свобода, правейки го това. Нас живота с Мария ни събра още докато бяхме студентки. Пътищата ни тръгнаха в различни посоки, но благодарение на COVID отново създадохме нашата много топла връзка, ежедневна и ежеседмична. И сравнявайки това, което сме научили и това, което практикуваме в момента, ние започнахме да водим заедно обучение. В момента, след няколко месеца, Мария се връща на живо в България и всъщност ние ще имаме възможността тези нейни знания и техники, които в момента се изучават в Америка, да ги преживеем на живо. И причината да се организира този ретрит е, че тя самата е преживяла колко трансформиращо може да бъде съчетанието на всички тези практики. След малко ще ни разкажа за тях. Това, което се иска от хората, които решат да присъстват, е да направят предварителна подготовка. Това означава, ще попълним едни много сериозни въпросници, които отнемат доста много време да се обработят и те ще дадат информация в случая на Мария за нашето физическо състояние, за нашето емоционално състояние и дори за нашето духовно състояние, доколкото разбрах. Така че, записвайки се за ретрита, ние ще отговорим на много въпроси, за да може на място първо програмата от упражненията да бъде съобразена с хората, които присъстваме. За сега сме определили група от 12 души, двама има вече записани. Така че ще бъде в достатъчен размер, така че да има и енергия, да има пък и доста малка група, всеки да получи индивидуално отношение. Ще имаме упражнения, ще имаме специално меню в зависимост от нашите типове и разбира се, някои, освен упражнения и методи за говорене със себе си, ги наричам аз. Мими, мисля, че тук е по-добре ти да обясниш в какво ще се състои този ретрит.
Да, здравейте. Този ретрит ще е специален. Това, което ще направим е да се вглъбим в себе си и не само да опознаем себе си физически, но емоционално и духовно. Ще има много медитация. Ще има също така упражнения от метода Елдоа, които спомагат да може тялото да помогне на себе си физически и оттам да имаме повече енергия, за да развиваме себе си социално, емоционално и духовно. Ще говорим за това как да затворим кръга между трите, физически, емоционално и духовно, и как да можем да ползваме тази енергия, която спи в нас по време на ежедневието и с цел да следваме мечтите си, да имаме достатъчно енергия, мотивация, амбиция да следваме мечтите си. Ще бъде много интересен ретрит, защото също така ще разберем защо много често отлагаме да следваме мечтите си, какви са бариерите ни. Ще разберем за собствените си нужди, за собствения емоционален свят. Това са само някои от нещата, които ще правим на ретрита. Ще бъдете заети през целия ден, от рано сутрин до късно вечер, и аз съм сигурна, че ще научите много за себе си, много за своето обкръжение, много за живота си и ще вземете трансформиращи решения да се движите напред в живота. И след това ние няма да ви оставим така. Ние ще продължим заедно. В време на ретрита ще получите протокол за това как да продължите физически, емоционално и духовно напред. Този протокол ще бъде съобразен с вашите желания и с оценката, която ще се направи предварително с въпросника, за която Теди говори преди малко. Така че след ретрита ще останем във връзка, за да можем да споделяме мечтите си, да споделяме успехите си и да си помагаме, когато имаме трудни моменти. Този ретрит има много конкретна програма. Всеки един от вас, който реши да се запише, ще получи програмата. В момента, в който аз се прочетох, наистина усетих как започна нещо отвътре да ми бълбука и видях, че това ще бъде нещо много дълбоко и много разтърсващо. И когато прочетох името трансформация, просто разбрах, че аз задължително искам да присъствам на това нещо. И призовавам всеки един от вас, който също е усетил някакъв гъдъл или желание, или пък е в момент от живота си, който наистина има нужда да се осамоти, да поговори с себе си, това ще бъде много подходящо за него. Тези от вас, които решат да станат част от това събитие, свържете се с нас. Тук са показани телефоните, имейлите и е добре предварителната подготовка да започне един месец по-рано, тъй като, доколкото разбирам, тези въпросници са доста трудоемки. Така че при записване и плащане на 50% на цената от ваша страна, вие ставате вече част от този ретрит. Помислете си, попитайте се и отделете това време, защото мисля, че ще бъде изключително стойностно за всеки един от присъстващите. Благодарим ви и хубав ден! Благодарим ви, ще ви очакваме.